казвам се Данаил, от град Русе съм баща от 2 години и половина почти. Просто е невероятно усещане. Ще бъде и така и занапред, предполагам. Много големи приключения. Не знам, няма думи да се опише. Честно ти кажа, не знам. Може би ако се видя какъв съм бил преди 2 години, сигурно ще намеря голяма разлика, предполагам. Предполагам, съм по-добър човек вече. Да, не само, да, щастлив. Бих пожелал на дъщеря си да бъде все така хубава, щастлива, засмяна, да има все повече приятели и да прави това, което и се отдава и желая, и да прави щастлива. И да ни слуша. Най-важният урок е, че, как да кажа, нищо друго не е важно. Най-важно е дъщеря ми. Всичко друго е без смисъл. Тя е Най-важният урок е да бъде себе си и да не се прави на каквато не е, само за да задоволи някой. Тя е най-важната и трябва да гледа себе си. За бащите, които тепърва ще стават бащи, да знаят, че това е едно невероятно преживяване, тръпка и изпитание. Защото каквото и да им кажеш, не мога да ги подготвиш за това нещо, но да знаят, че е невероятно. И не изпускат много, ако не станат бащи. Смятам, че Деня на бащата е важен празник. Хубаво е да се празнува от всички бащи, да знаят за тези събития, които вие организирате. Трябва да се участва в такива неща.